Информация, че частна строителна фирма дълбае за инертни материали обект от историческо значение, разбуни духовете в община Поморие. Втори ден в морското градче основна тема е медийната бомба, че багери заличават хълма Симеонова могила край Каблешково, където се смята, че е бил командният пункт на цар Симеон Велики по време на битката при Ахелой през август 917 година. Екип на телевизия СКАТ реши да провери каква е истината. Написаното абсолютно не отговаря на истината. Историческата Симеонова могила се намира на друго място и в момента върху нея има изградена винарна. Там, където в момента се копае, преди повече от 30 години се намираше старото сметище на град Каблешково. Терена е общинска собственост, намира се в местността Симеонова могила и за него има разработен проект за рекултивация, който може да се види в община Поморие. Възможно ли е именно факта, че името на местността е едно и също като това на въпросния хълм, да е подвел авторите на публикацията? Отговорът дава кмета на Поморие Иван Алексиев. Ние имаме документация за абсолютно всичко, което се извършва като дейности на територията на община Поморие. А ако се говори за един терен за рекултивация в землището на град Каблешково, самата територия, цялата, там е така наречената местност Симеонова могила. Самата местност Симеонова могила и на нея има няколко хълма. Общината разполага със становище на Министерство на земеделието, където ясно е казано, че този терен, който се дълбае, е определен за рекултивация. Отделно има и приет от Общински съвет Поморие проект за това. Откъде тогава тръгва скандалът? Сега скандал, силно казвам, някой се мъчи да го направи скандал. Аз си го обяснявам с това, че сме в навечерието на местните избори. Въпроса за разкопаването на Симеонова могила на вчерашното заседание на Общинския съвет ми бе зададен от председателя на Общинската организация на БСП и Общински съветник господин Никодим Стоянов. Тоест скандалът тръгва от БСП. За да сме сигурни, че все пак не се касае за унищожаване на историческо място, потърсихме коментар и от директора на музея в Поморие Антон Карабашев, който хвърли по темата съвсем различна светлина. В нашия архив тук нямаме такава информация за такава Симеонова могила. Във връзка с археологическата битка има най-различни мнения на историци, на изследователи. Няма точно категорични сведения и информация, че Симеон е наблюдавал там. Учени предполагат, че вероятно това е станало, той наблюдава от връх Бедерната, ето е Каблешково. Оттам той всъщност се наблюдава действи и после в стабилен момент, но това пак е в сферата на предположенията на хипотезите. Думата на историците в случая тежи повече от евтините медийни сензации, които помрачиха честванията на битката при Ахелой.